And from the first frame ask why Scene 01 exist. Show 1870s Ottoman-ruled Bulgaria. Land, people, faith. Build reverent awe and epic scale before the hero appears. В едно далечно време, на едно място, наречено Медвен, 1850 година, под смълчаните върхове на Балкана се ражда дете в бедна овчарска колиба. Наричат го Джендо, ала историята ще го помни. Като Захари Стоянов, 5-вековен мрак. What is the contrast with next scene? And lean in, wondering why Scene 02 exist, reveal the hero's true nature through a simple daily choice. Inspire admiration and warm human connection. В едно далечно време, на едно място, наречено Медвен, 1850 година, под смълчаните върхове на Балкана се ражда дете в бедна овчарска колиба. Наричат го Джендо, ала историята ще го помни. Като Захари Стоянов, 5-вековен мрак. Тежи над поробената земя и все пак с него проплаква надеждата. Още в люлката му приглушено звучи плачът на пробена България, Кай огнището, песни за хайдути, тихи приказки. Топъл дъх на дим и в душата му припламва искра. Тиха, упарита, свободата. В ковачницата искри летят, желязото стене. Огънят диша. Бавна, тежко, чиракът Джендо гледа как чукът говори. Удар след удар, форма след болка, разбира, че думите се коват така, в ритъм, в огън, с мълчание между ударите. По нощите, край мъждукащ огън, преписват чужди букви. Като молитва, дума по дума, и в тъмното се ражда обещание, че някой ден ще пише сам истината за всички. Why? This scene exists. Scene 4. Why does it exist? To show the irreversible choice. How faith becomes an oath, and the oath becomes forward motion. Пример. При граничния камък Сава пристяга пояса и докосва челото си. Вятърът свири напред, до него ръка на другар. Уръдие на труда, превърнато в средство за борба. Врата зад гърба. Затваря се. Няма връщане. Тишината го приема за свидетел и пътят тръгва от собствените му стъпки. And Scene 5. Why does it exist? To prove that resolve scales into momentum, to show concrete, compounding wins the audience can feel. Пример, едно рамо, второ, трето, ръце се намериха като сродни пръсти, плевнята се превърна в работилница, лампи светнаха по хълмовете, знак към знак. Сава говори малко, но реди инструментите като молитва. В умората проблясва усмивка. Ей го, става! Утрото ни кимва. Вече сме повече. Scene 6. Why does it exist? To confront the audience with the first real cost. To shatter naivety and darken the stakes. Пример, ударът дойде без предупреждение. Желязото почерня. Планът се размаза в дъжда. Другар захриптя върху ръцете ни. Пътят се сви до студ и кал. Сава прошепна. Помни го това. Първата рана учи по-бързо от книги и небето мълчи тежко, ниско.
Scene 7. Why does it exist? To reveal the reversal betrayal that breaks progress. To push the hero into despair and re-evaluation. Пример бележка в чужда длан. Скривалище празно, хълмът тъмен, без огньове. Доверието се скъса без звук, като конец в мрак. Седнахме сред разпилени следи. Имената натежаха като камък, Сава затвори очи. Не заспивай с лъжа в гърдите, но нощта беше дълга и тиха. Scene 8. Why does it exist? To immerse the hero in honest uncertainty, to test identity and purpose before any renewed conviction. Пример, свеща отказва огън, картата кърви линии. Съмнението сяда до нас, мирише на мокра вълна, да не сбъркахме пътя, шепне някой. Сава обръща иконата, но да отрече, а да чуе тишината, когато тъмнината пита кой си ти. Отговорът понякога е мълчание. Scene 10. Why does it exist? To state the ultimate cost plainly, to transform struggle into mourning, so the climax bears earned weight. Пример. На каменния куп Сава оставя пафтата, писмата, едно тихо име. Димът тръгва нагоре. Ние гледаме земята. Сълзите не пазарят с болката, само измиват вината. Да помним за живите, да не лъжем мъртвите. От тук нататък всяка крачка тежи, но вече знаем защо. Scene 9. Why does it exist? To lock the story into the unavoidable clash. To compress options to zero, so only forward remains. Пример. Сметките свършиха, резервите до нула. Пътеката с тебешир, зачеркната от свлачище. Мъглата лази като живо. Двама гръб до гръб, една дреха, два погледа в различни посоки. Сега, казва Сава. Стъпка напред, без красота, само нужда. Който се бави тук, остава в мъглата. Scene 11. Why does it exist? To consecrate the irreversible public act that seals legacy, victory or martyrdom, the name is carved in time. Пример, жезълът захапва скалата. Плътът не шуми, диша, хората вдишват заедно. Тишината става химн, знакът се отпечатва в пръст и в сърца. Сава не говори. Жестът говори вместо него. Победа ли, жертва ли, паметта е една и стои изправена. Scene 12. Why does it exist? To reveal the lasting imprint, how a paid-for act shapes ordinary life across time. Legacy lived, not merely remembered. Пример. Години по-късно, камъкът е скромен паметник. Улицата носи нашия ритъм. Дете подава вода на непознат, без да чака с мерси. В класната, рисунки със знака, дата над вратата. Няма фанфари. Има навик на добро. Питаш, струваше ли си?
Виж как живеем днес.